Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Много интересна тема повдига Методи Тодоров, който се интересува от сравнението между Мика Хакинен и Кими Райконен, кой в крайна сметка може би е по-добър от двамата в така кариерата, която има един и другия състезател. Какви плюсове и минуси притежават и двамата? Според мен, по-силният пилот от двамата със сигурност е Мика Хакинен. И не за друго, а защото Мика беше много по-отдаден на работата и на връзката, която имаше между себе си, отбора и изобщо работата си като пилот във Формула 1. Не, че Кими не беше изключително работлив и близък с отбора, с който работеше, но Кими по един или по друг начин винаги е бил доста по-малко амбициран, особено след като спечели световната титла, отколкото Мика Хакинен. Сега, кой от двамата постигна по-добрите резултати и беше по-бърз, също е много трудно да се каже. Мика Хакинен беше наистина изключително бърз пилот. Може би неговият талант се разкри малко по-късно в развитието на кариерата, спрямо това, което имаше при Кими Райконен. Защото Кими личеше, че е супер бърз още с влизането си във Формула 1, с Заубер. Нали? Когато говорим за прилика и разлика между двамата, при Хакинен скоростта в момента, в който той работеше с Макларен Мерцедес по възможно най-добрия начин, беше абсолютно недостижима дори за Шумахер. Просто той беше наистина изключително добър пилот. Дейвид Култард също беше доста добър състезател, бърз пилот, но Хакинен беше нещо изключително и много целенасочен, много методичен, много конкретен в работата си. При Мика в някаква степен си мисля, че цялото му отношение към спорта беше различно от това, което имаше при Кими. Кими, окей, имаше страхотни състезания, имаше невероятен талант, супер бърз и в годините, в които реално имаше най-добрата възможност да спечели с Макларен, която беше, колата пък не беше достатъчно стабилна. Той загуби доста състезания заради повреди, заради неща, които не зависеха от него, но загуби и заради собствени грешки. При Хакинен имаше много по-малко проблеми с неговото собствено поведение. Така че различни са. Просто като хора са различни, като отношение, като философия. Спомняте си, че години наред, в периода, в който Кими беше така в разцвета на силите си, в най-добрите си години, се говореше постоянно, но той не е достатъчно концентриран, той не е достатъчно амбициозен, не е мотивиран. Това за Хакинен никога не е било тема, не е било обсъждано. И тук е, може би, пък разликата между двамата. Иначе като пилоти, наистина изключителни и двамата, забележителни исторически личности, различно отношение на публиката към двамата. Сега Кими винаги ще си остане един от най-обичаните пилоти заради своята небрежност в контакта, заради, как да кажа, дори неодобрението, което личеше в неговото поведение към някакви много сложни такива отношения вътре във формулата, някакви граници, които трябваше всички да ограничават и да спазват при поведението си. При Мика нещата изобщо не са били коментирани в тази посока, но така е. Хората са различни, независимо от крайния резултат, който е близък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.